Новите евродепутати продължават работата си днес, която започна с нощи. Те трябва да изберат нов председател на Европейския парламент. На изборите на 7 юни най-силно се представи Европейската народна партия. Така че логично фаворитът за поста е предложеният от нея Ежи Бузек, бивш премиер на Полша. Кандидатурата му ще бъде подкрепена от двете други големи политически групи в парламента – на левите и на либералите. През последните дни умерените десни, левите и либералите, или така наречените традиционни политически семейства, се договориха за единодействие при гласувания по важни европейски проблеми. Целта е да се противодейства на крайно десните, антиевропейските и евроскептичните сили в Европейския съюз, които на последните избори отбелязаха сериозен успех. След като бъде одобрен председателят на парламента, започва изборът на неговите заместници. Те ще са 14 и сред тях няма българско име. Ще бъде гласуван също съставът на парламентарните комисии.